Имаме кълбок прежда и кука. Първо трябва да направим началната бримка. Важно е да се знае, че това не е възел, а е по-скоро примка. Има най-различни начини това да се направи, но в общия случай имаме къс край на конеца и дълъг край, който е към продължение към кълбото. Късия край на конеца минава отгоре над дългия край на конеца и от тази дупчица, която се образува тук, прокарваме късия край на конеца в нея. С помощта на иглата изтегляме и затягаме, като дръпнем двата края и се затяга. Ето, че вече имаме и началната бримка. Има и друг по-лесен начин, затова поне на мен ми е по-лесен. Късия край на конеца, дълг край на конеца. Омотаваме го два пъти на показалеца. Имаме наметка 1 и наметка 2. Наметка 1 минава върху наметка 2 и отново наметка 2 минава върху наметка 1. Ето това нещо тук е нашата бримка. След като вече сме направили началната бримка, позицията на иглата е винаги така. Разбира се, указанията са за десничари. Това е основното положение на куката. Тя може да се държи отгоре, може и отдолу като химикалка. Кой както му е удобно, така държи. Аз предпочитам отгоре да държа. Работният конец, този, който е към кълбото, е в лявата ръка. Този тук, крайния, вече го забравяме. Той ни служи само за затягане на бримката. Позицията на конеца с безименния и потрето прикрепяме, като по този начин контролираме дължината и опъването на конеца към куката. Намотаваме на показалеца един или два пъти на всеки, кой колкото му е удобно и както се усеща най-добре. Като с котрето и безимения отпускаме или задържаме конеца. С палеца и средния пръст прикрепяме плетивото в основата, като по този начин контролираме колко стегнато или отпуснато да плетем. Нека да започнем. Намотаваме, придържаме и прикрепяме. Основната бримка в плетенето на една кука е синджир бримката, като името е естествено идва оттам, че много направени бримки изглеждат като синджирче и оттам е синджир бримка. Тя се изразява в следното. Правим с куката наметка от работния конец и изтегляме работния конец през бримката, която е на нашата кука. И по този начин сме направили първата синджир бримка. Тя има формата на V, латинско V, като има две крачета, ляво и дясно. И се получава една такава като чавка под формата на V. Нека да направим още няколко синджир бримки. Наметваме конеца, изтегляме го през бримката, която е на иглата. Наметваме конеца, изтегляме го през бримката на иглата. И ето по този начин направихме 3 синджир бримки. Нека да продължим нататъка. Наметваме конеца, изтегляме го през бримката на иглата. Наметваме конеца, изтегляме го през бримката на иглата. Наметваме, изтегляме, наметваме, изтегляме, наметваме, изтегляме. И отново придържаме възможно най-близо до работната бримка, придържаме плетивото, за да е по-удобно плетенето. Наметваме, изтегляме. Ето тук ще трябва да си пуснем още конче, отпускаме отдолу. Да направим още няколко синджир бримки, наметваме, изтегляме, наметваме, изтегляме, наметваме, изтегляме и вече прикрепяме с показалеца, регулираме колко стегнато да плетем и колко отпуснато. Ако плетем много отпуснато, ще се получат дупки.
Ако пък е много стегнато, няма да продължим по-нататък с плетивото. А по-нататък ще продължим, като представим следващите основни бримки при плетенето на една кука. Това е залепената бримка и ниския пълнеж. Залепената бримка представлява следното. Искаме да свържем два края или искаме да свържем две бримки. Как се получава това? Както казахме, от двете, всяка една синджир бримка има две крачета, ляво и дясно. Взимаме с куката и бодем между тези две крачета. По този начин имаме вече нова бримка на нашата игла. От тези две бримки, чрез изтегляне на работния конец едновременно и през двете от тях, правим една нова бримка на куката. Това е залепената бримка. Нека да продължим с още няколко залепени бримки. Бодем в крачето, малко е трудничко, по-стегнато сме го изпели, бодем в крачето на синджир бримката от двете бримки, чрез изтегляне на конеца, правим една. И ето как те се свързват. Отново, в следващата синджир бримка бодем, от двете бримки изтегляме конеца и правим една. Това представлява залепената бримка и служи за залепване, т.е. за свързване на два края на плетивото. Следващата бримка, която ще представим, това е ниския пълнеж. Тя е много важна бримка и се използва често. Ниския пълнеж представлява следното нещо. От една нова бримка, от една синджир бримка изтегляме спри го.